Здравейте, хора! Нещото видео ще пробвам такива бомбони. Ето ми е и кака. Здравейте, хора! И както Георги каза малко по-рано, ще пробваме ето тези дъвки в някаква машинка. И да, айде да ги пробваме, аз казвам. Не. Купихме ги от някакъв си Алдо магазин. И да, така че ще ги пробвам. Сега трябва да се каже някакво топче ли, не знам. Трябва да върти и да се такова ли? Да. Чакай. Що ги купуваш глупости? Малко дори не знаеш какво ги създават. Ето. Първото топче е жълто. Да. Ето за Гоги. Може да е зелено, но не знам. Да. И сега я ще си взема едно някакво си. Ой! Ай! Нищо, остави го. На мене ми спадна синьо. Другото падна на пода. Ето го. Айде, дай на здраве. На здраве! Моето като цяло трябва да има... Аз давам 5 от 10. Аз дам 5. Моето трябва да има вкус на синя боровинка. А моето... Това са нормални бомбони. Все една дъвка чупа-чоп, само те в други цветове и по-малки. Да. И да, това беше от нас. Чао, хора! Абонирайте се за Георги Абонати. Да. Нека да му дадем поне 700-600 абоната. Моля ви се, като мене. За да поне да можеш да усети какво е или да се знае. И това беше от нас. Чао, хора! Чао!